Така, готини хора, ето че с туф. Периферията вече се метна в PUBG. Единственото нещо, което безкрайно ме дрази и ми прави впечатление още в началото е кабела на слушалките, който е гигантически твърд, но това не е нещо, което на мене ми е чуждо от Asus. Но се надявам да не ме вбеси. Иначе клавиатурата, въпреки че е мембранно механична, е доста окей. Малко е ефтин джоси като удариш спейса, но повечето клавиатури са така, тъй че всичко е наред. Мишлето е много малко и това, което ми прави впечатление е, че не ми е някакво безкрайно неприятно, но падам ме кефи много. Някакси доста гладък ми се струва. Но сега ще видим за какво става въпрос. Не, то не мога да се напълнат хора за соло, бе. Какво се случва в тази игра, бе? Еми, това е готини хора, не успяхме да спечелим пилето, но пък за сметка на това успях да си дам сметка за периферията на TUF, The Ultimate Force на Asus. Мишката е изключително удобна, но в моментите, в които така стана по-напечено, осъзнах, че формата не е моята, поради простата причина, че да, аз ползвам Claw Grip, но почти никакво допиране на дланта в централната част не успях да усета и може би това в някои от случаите ми изигра лош шега. Това не означава обаче, че не можах да се премеря, не можах да убивам хора, тъй че пак казвам, от човек до човек има огромна разлика. Клавиатурата няма абсолютно никакви забележки към нея. От гледна точка на това, че не е механично, не съм усетил някаква разлика. Да, съгласен съм, по-различно е когато е механична, но не бих казал, че и мембранните и механика или там точно как се води, не мога да си спомня, не са толкова лоши. Но да се върна на мишката, скрола е така доста незащитен. Какво искам да кажа по това незащитен? Искам да кажа, че в една от ситуациите, в които можех да убия един човек едно в едно, реално когато се отеглях с финалния си спрей, за да се скрия за тъгъла, защото ми свършваха патроните, а и той почваше да ми вкарва неговия спрей. Точно тогава успях да някакси да докосна с някой от пръстите си скрола и той автоматично ми смени оръжието, което не мисля, че е редно да се случва, пък не вярвам чак толкова да съм се паникиосал в тази ситуация. Пада е нещо, което бих похвалял супер много, като изключиме шарката, която е за мен не много яка, е изключително готин, гладък, с обшивка и нещо, което ми харесва.
За слушалките мога да кажа, че са удобни, мога да кажа, че са сравнително леки, не са толкова тежки, колкото очаквах. Звука не мога да кажа абсолютното си мнение, тъй като на този компютър в момента нямаме възможност да тестваме с звуковата им карта. И звука идва през монитора и е... няма база за сравнение с най-вероятно с оригиналния, но като удобство съм абсолютно изненадан, че са доста окей. Това беше. Това е моето мнение за периферията. Наистина, клавиатурата изглежда евтина, но пък доста масивна и по никакъв начин няма да ви създаде проблеми. За финал, стандартният проблем при 99,9% случая от компаниите, софтуера е пълен траш. В смисъл, съжалявам, че го казвам, обаче е пълен траш. Никога няма да засече от първия път продуктите, даже сега в момента за втори път ще пробвам, т.е. за 22-ри път и не става. Но това са стандартни неща, ASUS работят върху Armory и съм сигурен, че рано или късно ще стигнат до момента, в който той ще работи както хората и ще може да си настроим мишката и клавиатурата, подсветките, нали, конкретно и polling rate-а и DPI на мишката, както искаме. И да, това е. Надявам се това видео да ви е харесало. Ако е така, ще се радвам да ми кажете вашето мнение. Ако имате пък вие туф, още по-добре да го напишете в коментарите под това видео, защото за мен ще е безкрайно интересно да ми споделите и вашият експириенс. Какво мислите и вие за тези продукти, дори да ги нямате. Да, кабелите са нещо върху което сериозно трябва да се замислят от ASUS, защото наистина са доста твърдички. Конкретно на слушалките, иначе на мишката, мисля, че в един момент успях да свикна. Сега се сетих и приключваме с това видео. За последното нещо, което не ми допадна в мишката, факта, че като че ли lift distance-а не беше нещото, което подхожда на моя playstyle. Тъй ще да. Чао, ще се видим отново в следващото видео, а до тогава винаги пробвайте и винаги питайте преди да си купите нещо, защото така винаги ще останете доволни. Аз лично питам за всичко. Дори питам в магазина хляба от 50 стинки колко струва. Чао!